Дарин Русев, клуб 13, квалификация номер 1 за Варна Тролдаун. Така, лост 20, един диск 15, един 20, 20, 15, кутия, точно 60. Готов ли си, момче? 10 секунди. 5 тяги, 5 скока. Старт. 2, добре. 3, 4, добре. 5 скока, бавно и спокойно. 1, 2, 3, 4, 5, добре. Давай. Хубаво заключваш. 1, 2, добре. 3, 4, перфектно. 5 скока. 1, 2, дишай. 3, не те чувам. Още един. 5, това е. 5 тяги. Давай. 1, 2, добре, перфектно. 3, 4, последна. 5 скока и почиваш. 1, 2, 3, 4. Добре. Почиваш. Не спираш да се движиш. Не излизай много от кадър. Седи си там на щанга. Слагай си магнези. Прави нещо. Мога да направиш 10 на бърпита, ако искаш. Минута и 20. Значи сега дигаш леко с 10%. Много лекичко. Изобщо няма смисъл да... Няма смисъл. Чак на 11-ките започваш да работиш. 1 минута имаш още. Раздвижвай тялото, пий вода. Не искам да седиш на едно место. 30 репа до тук. 50 секунди. Секунди, момче. 20. 10. Заставай пред щангата и се раздвижи. Започваш 7 тяги, 7 скока. 2, 1, старт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Това е. 7 скока. Изправяш хубаво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, леко. 7. Искам хубаво горе стъпил здраво на кутията да изправиш. Давай, 7 тяги. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Последно. Това е. 7 скок. Дишай. 1, 2, 3, изправи хубаво. 4, 5, 6,
7. Добре, 7 тяги имаш. Давай, момче. Концентрирай се. 1, 2, 3. Перфектно. 4, 5, 6, 7. Добре. 7 скок. Не 8, бе. 7 трябва да направиш. Слушай, ма. Айде 7 скок. 1, 2, 3, 4, 5, леко, 6, 7. 1 минута имаш почивка. Започваме с деветките. 9 тяга, 9 скока 3 пъти. Качваш поне с 20% темпото, за да ти остане време за почиване. $30 секунди. Това е на превимот. Не е цялата. Но нищо. 15 секунди. Тия цяла България се смее с нашите клипове. Ние всичко друго се обсъжда, но не и самата тренировка. Бат. 5 секунди. 3, 2, 1. Старт. 9 повторения. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. 6, 7, 8, 9. Това е. 9 скок. 1, 2. Хубаво заключвай горе и дишай. 3, 4, 5, 6. Не. Внимавай. 7, 8. Последен скок. 9. Айде 9 тяги. Влизай в ритъм вече. 1, 2, 3, 4, добре, 5, 6, 7, 8, още едно повторение, 9, това е, 9 скока. Давай, момче, влизай в играта. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, последен скок, 9, добре, 9 тяги, давай. Едно, 2, 3, 4, дишай, 5, 6, 7, дай, момче, 8, 9, това е. 9 скока. Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, давай. 7, 8, последен, 9. Добре. 50 секунди почивка имаш. Влизаме в 11-ките, вече трябва да дигнеш темпото. Непрекъсната работа. Ако искаш да имаш 10, 15 секунди почивка. 126 репа до тук. – 30 секунди. – 20 секунди. Раздвижи краката, раздвижи всичко. – 10 секунди. Искам да ме слушаш за повторенията. Не искам да правиш повече повторения, защото няма смисъл. 5 секунди. 3, 2, 1. Старт. 11 тяги. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, последна, 11, добре, 11 скока. Изправяш хубаво и дишаш. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, още един скок, 11, отивай на тяга веднага. Дишай да те слушам. Давай, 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 компенсирай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Още едно повторение. Това е. Скокове 11 броя. Айде, момче, давай. 1, 2, изправяй хубаво. 3, не те чувам да дишаш. 4, 5, 6, давай. 7, 8, 9, 10, последен скок. Това е, отивай на тяги. 11 броя, давай. Минута и 15 имаш до началото на новия рунд, давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, давай. 8, помпай, помпай, помпай. 9, 10, последна, това е. Скокове 11 броя, 45 секунди до новия рунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, последен скок, 11, добре, 192 репа до тук, момче, влизаме в 13-ките. Дигаш темпото на макс. 10 секунди до началото на рунда, раздвижи се малко. А? Наобратно, добре, 3, 2, 1, старт! Десет. Колко става? Колко? 10. Това е. Давай. 13 колко. Наобратно не обичам аз да броя. Няма нищо. 12. 11. 10. 9. Леко. Давай, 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 давай. 8 остават. 7. 6. 5. 4. Дай. 3. 2. 1. Тяги. Давай. 13 броя за героя. Айде, Диване, давай, давай, няма време кога да мислиш повече. 13. Дигай. 11. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Да, направи го, защото така не се брои по принцип. Това са глупости с тия вашите клипове. Ама айде, давай, 13 скок. Давай, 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 имаш крака, давай. 12. Леко. 11. Изправяй хубаво горе. 10. 9. 8. 7. Изправяй хубаво горе. 6.
5. Давай, момче. 4. 3. 2. Един скок. Давай. Хайде. Тяга. Аз като приказвам, вие ме да слушате. Давай, бе! 1. 2. 3. Дай газ. 4. 5. 6. 7. 8. Давай. 9. 10. 11. 12. Още една тяга. 13. 30 секунди имаш. 1. Стоп. Айде се подпише. Айде. Подписвай си и си кажи резултат. Къде? Тук? Пътно 16 лет, бе. 258 репа. Това е.